Bonjour à tous. Добро утро на всички. Merci d'être à l'heure. Благодаря, че дойдохте на време. Et alors, je vois qu'il manque plusieurs personnes. Donc, Виждам, че има доста хора, които липсват още. pour commencer, vous avez toutes reçu votre feuille de route et que j'ai signé à l'endos. Така, преди да започнем, искам да обърнете внимание, на всеки един от вас е раздаден пътен лист. Donc, je И vous suggère ателието е de подписано, нали, че вече сте rentrer vos го coordonnées ici. направили. Разгледайте, всичките ателиета са описани отзад. Alors, si une personne qui veut partager quelque chose qu'elle a compris ou qu'elle a vécu dans la journée ou hier soir, ou si vous avez des questions, OK? Allez-y. Тоест, ако някой има въпроси или някой иска да сподели нещо, което е осъзнал, преживял. Добро утро. Бих искал да ви попитам във връзка с убежденията, за които поработихме вчера. Те са произлезли вследствие на някаква стара случка и се е породило у нас това убеждение, това вярване. Какво става с болката, свързана с тази случка? Tu parles des émotions, quoi, des peurs, des culpabilités. Въпросът ти е свързан с това какви са страховете, начина по който да управляваш емоциите, чувството за вина. Точно, Oui. да, това е. OK. Alors, plus tard dans la journée, je vais l'expliquer. Quand je vais revenir sur l'ego. Et puis, Малко по-късно. comment gérer l'ego pour que ces croyances-là arrêtent de nous influencer. Малко по-късно в средата на деня тя ще има възможност на всеки да обърне внимание, като поговори пак за това какво е егото и начина по който да се справиме с нашата емоционалност. Okay. Благодаря. Някой друг с въпрос или споделяне? T'en as profité de poser n'importe quelle question que vous auriez voulu poser hier. Възползвайте се, тук съм за вас и за вашите въпроси. Сега на закуска седнах до едно момче, което е от Палестина. И го попитах, как се чувстваш в България? Той ми каза, българите са големи расисти. И моят коментар беше, не се притеснявайте, са така и помежду си. Вие какво мислите по въпроса за хората, които не се отнасят добре към други нации или ги мислят за по-нисши? Това откъде произлиза? Ça se passe partout dans le monde. Hein? C'est quelque chose qui est partout dans le monde, le racisme. Расизма съществува, нали, навсякъде по света, за съжаление. Alors, ça fait toute partie des anciennes mémoires, dans les anciennes vies où on a eu des difficultés avec certains genres de personnes et puis on continue à croire que les Noirs, c'est pas bien. Les Allemands, ils ont eu Hitler qui a tué tout le monde. Les Allemands sont pas bien, sont cruels. Bon, tu sais, да. Всъщност, както казах, расизма съществува от много, много години назад и това е свързано с предишни животи, с тази памет, нали, която концентрира тази, нали, негативна енергия. И това е пак, нали, част от убежденията. Хората са различни, този черен е черен и е гаден, той бил убиец, всички негри са убийци или престъпници, всичките тези неща, за съжаление. Ça fait partie des milliers de croyances qui existent chez les humains. Това е част, нали, от това, което говорихме вчера, всичките тези убеждения, които нагнетяват. Здравейте, аз искам да попитам как може максимално дълго да задържаме ентусиазма си. В смисъл ентусиазма, който събираме тук, да го задържаме максимално дълго време в нас. Non, je peux pas vous donner des trucs comme ça. Не мога, за съжаление, да ви дам някакви конкретни такива хитринки, как да бъде задържан. Vous allez vivre, si vous êtes enthousiaste sur quelque chose, l'enthousiasme vient d'ici. Ако сте наистина ентусиаст, както казах вчера, ентусиазма е тук в центъра. Puis tant que vous restez là, vous allez être enthousiaste. C'est juste si tout à coup il y a une petite voix dans votre tête qui prend le dessus, puis vous laissez votre ego vous influencer, ben là vous perdez votre enthousiasme. Така, и много трябва да бъдем внимателни, защото така както сме в усещанията, нали, на ентусиазъм и се чувстваме добре, изведнъж, нали, главата нещо и прищрака, егото взема власт и хоп, и ентусиазма се изпарява. Така че в такива моменти трябва да бъдем бдителни, кой се появява.
Puis il y en a qui disent, oui, mais c'est pas mon ego qui m'enlève mon enthousiasme. C'est ma famille qui passe leur temps à me dire que je rêve en couleur, puis avec mes projets, puis qui me brise mon enthousiasme. И разбира се, когато това се случи на ментално ниво, егото започва да се оправдава. Ама не съм аз, не е егото ми. Става въпрос за моето семейство. Те ме опрекват, нали, че виждам живота в розово, че си фантазирам. Не е моето его. Il y en a qui disent même, qui veulent même pas parler de leurs beaux projets qui avaient parce qu'ils ont peur de se faire influencer par les autres. А пък има хора, нали, които толкова ги е страх, нали, да говорят за ентусиазма си, за хубавите си планове, защото може някой нещо да направи, да завиди, да им повлияе в по-негативна насока. Alors, vous devez vous souvenir que si vous parlez de quelque chose qui vous enthousiasme, que l'autre personne, elle essaie de vous arrêter votre enthousiasme, elle est juste un reflet de ce qui se passe en vous. Така, и много трябва да бъдете бдителни. Ако говорите за тези хубави планове, които имате на някой друг, ако човека, на когото ги разказвате, по някакъв начин ви връща нещо не толкова ентусиазирано, имайте предвид, че явно вие не сте достатъчно в центъра си и вие го предизвиквате неговата реакция. Така че внимаваме на кого разказваме. Toutes les personnes qui sont autour de nous, avec qui qu'on côtoie à tous les jours, sont toujours des guides pour nous autres. И имайте предвид, че всичките хора, които ни обкръжават в ежедневието, това са малко като нашите своеобразни гидове, т.е. нашите индикатори, лакмусите, това къде се намираме. Alors, ils sont là pour nous dire que moi aussi, j'ai la même croyance que l'autre, mais dans le moment, je mets le couvercle dessus, je veux pas l'avoir. И да, оглеждайте се около вас за хора, които също може би имат убеждения като вашето, но казват, не, аз я нямам, но именно те това, което правят е да си я покриват много добре. Puis, alors, je vois que tout le monde est arrivé, donc je peux peut-être en profiter de cette question-là. Виждам, че всички вече са тук, така че ще повторя моя въпрос. Donner un exemple qui, en même temps, va vous aider à savoir quoi faire avec votre ego. Дайте пример, който ще бъде така доста красноречив и ще ви помогне да знаете какво да правите с вашето его. Alors, quand j'ai commencé Écoute ton corps il y a 36 ans, vous pouvez juste imaginer comment j'étais excitée, enthousiaste de ce que je faisais. Още в самото началото на създаването на Чуй своето тяло на училището ми бях невероятно ентусиазирана, тръгнах с много голяма енергия и плам. Mais tous les gens autour de moi, ma famille, les amis, ils savaient que je quittais un travail où je faisais beaucoup d'argent, puis j'avais beaucoup de succès. Alors, ils ne comprenaient pas. Цялото ми семейство не ме разбираха, защото знаеха, че аз имам работа, която финансово е много стабилна и сигурна, изкарвах много добри пари. Те не разбираха какво се случва. Je voulais pas voir que eux autres étaient mon reflet de mes peurs. И всъщност тогава, с този пример, аз си дадах сметка, че другите, в случая приятели, близки и моето семейство, бяха отражение на моите страхове. Je leur dis, arrêtez donc d'être si négatif, j'ai pas besoin de ça, j'ai besoin de votre encouragement. И тогава им казах, престанете да бъдете толкова негативни, нямам нужда от негативна мисъл. И искам да ме окуражите, искам да ми кажете нещо позитивно. Alors, parce que je suis une personne toujours été très enthousiaste et positive dans ma vie. И тъй като аз винаги съм била много ентусиазирана, много позитивна. Et puis, alors moi, j'ai toujours pensé que non, j'avais pas des peurs parce que j'avais eu beaucoup de succès dans la vente. Точно това беше моята заблуда. Мислих си, че поради факта, че съм много ентусиазирана и позитивна, нямам чувства за вини, нямам страхове. Mais je réalisais pas parce que la peur de pas arriver, je réalisais pas qu'elle était là, mais en réalité, je recevais plein de messages parce que j'avais toujours des problèmes d'argent. Всъщност аз не исках, нали, да си го егото не искаше да ми го отчете, нали, че имам страхове и си казаха, не, мен не ме е страх. Всъщност хората ми даваха това като отражение. Puis pour maman,
j'avais la même croyance qu'elle que je connaissais pas, mais pour maman, elle croyait que c'est juste quand on fait de l'argent qu'on a du succès. Така. И аз тогава си дадах сметка, че всъщност имам същото убеждение като моята майка, което гласеше: само ако имаш много пари, тогава си успешен. Il y en a d'autres qui ont cette croyance-là dans la famille. Quand tu fais de l'argent, tu es une personne qui est successful. Tu sais. Така. Има ли някой измежду вас, който страда от същото убеждение? Дигнете ръце. Alors, à chaque fois que j'allais voir maman, qui demeurait assez loin de chez moi, donc j'y allais une fois par mois la voir. Всеки път, когато отивах да видя мама, тя живееше някъде на час път от мен. Elle me demandait, puis, comment ça va, ta nouvelle chose, ton nouveau projet? Тя се ме питаше: как върват нещата, новият ти проект? C'est difficile, je manque toujours d'argent, je suis obligée d'en emprunter tout le temps. И аз си отговорих: мамо, трудно е, много е трудно това начало, не стигат парите, всеки път се налага да вземам назаем. Lâche donc ça, retourne dans le métier que tu faisais avant. T'avais du succès avant, pourquoi tu fais ça? Tu vois bien que c'est pas ça que tu devrais faire. И тогава майка ми отговаряше: аз ти казах, защо си остави професията? Каква е тая глупост да си захванала да правиш? Виж, че нямаш никакъв успех. Аз се върни на старата работа, там печелеше добре. Alors, moi, encore dans mon ego, и аз пак в егото си, je disais: maman, arrête de me décourager, j'ai besoin de ton encouragement. Ça me fait pas plaisir quand tu me dis des choses comme ça. Me semble que j'ai besoin de ton soutien. И тогава казвах на майка ми: мамо, престани да си толкова негативна, само гадни неща ми говориш, аз искам да ме подкрепиш, искам да ме окуражиш. Alors ça s'est passé pendant 2 ans, à tous les mois, elle me posait la même question, je répondais la même chose, on disait la même chose. Pendant 2 ans. И в продължение на 2 години, всеки месец, когато се виждахме, тя ми повтаряше едно и също нещо. Така в продължение на цели 2 години. Et tout à coup, tu sais, à force d'enseigner, on finit par se parler, hein? И изведнъж, то е ясно, нали, като преподаваме това, което аз преподавах, в един момент нещо така ми прищрака, разбрах нещо. Un jour, la lumière. И просветна ми. Et je me dis, mais quand maman me dit ça, c'est parce qu'elle a peur pour moi, puis c'est parce qu'elle m'aime. И тогава стигнах до истинския отговор. Мама, когато ми казва всичките тези неща, то не е защото да ме обезокружи, а защото тя се страхува. А тя се страхува за мен, защото ме обича. Elle a peur, qu'est-ce qui va m'arriver, moi seule avec mes 3 adolescents, pas d'argent, endetté, elle a peur тя pour се moi. притеснява, нали, за мен, какво ще ми се случи сама с 3 деца, работа, която не е доходна, да се задлъжни с заеми. Alors là, j'ai vraiment senti son amour pour moi. И точно в този момент почувствах как моята майка ме обича. Donc, quand je suis retournée le mois suivant, и когато се върнах при нея следващия път, encore la même question et la même réponse. Пак същия въпрос и същия отговор. J'ai dit non, ça va pas mieux que ça allait, mais je veux juste te dire un grand merci pour être aussi concerné à mon sujet. И тогава и казах: не, мамо, нищо не се е променило, пак нещата се точат, но много ти благодаря, защото получих нещо много важно. Ти си загрижена за мен и това ме докосва. J'ai enfin réalisé que quand tu me décourages comme ça, quand tu me soutiens pas, en réalité, c'est parce que tu m'aimes, tu as peur pour moi. Най-накрая, мамо, разбрах, че всъщност, когато ми говориш така дезокуражително, всъщност ти се страхуваш и ти ме обичаш. Alors, je veux juste te rassurer que quoi que ce soit qui arrive, là, t'as pas besoin de t'inquiéter. Je suis capable d'y faire face. И само заради това, мамо, искам да те успокоя аз и да ти кажа, че каквото и да се случи, имай ми доверие, аз ще се справя. Je le sais au plus profondément que j'ai tout ce qu'il faut pour y faire face. Зная го, защото е много дълбоко моето усещане, че каквото и да ми се случи, ще мога да го посрещна, ще имам силите да го посрещна. Puis là, elle m'a regardé, elle a senti que j'étais sûre de moi, ma certitude.
И тя тогава ме погледна и аз истински разбрах, че тя го почувствала, тя го е усетила. Това, което й давам като послание. Là, elle était vraiment estomaquée parce que je la remerciais. Fait que là, elle dit, bon, OK, elle savait plus quoi dire. Видях, че наистина сякаш нещо вътре дълбоко в нея се обърна емоционално и усетих и тогава и нейния ентусиазъм. Le mois suivant, je reviens, elle me pose encore la même question. Puis, est-ce que ça va mieux? Следващия месец отивам пак да я видя и тя пак ми задава същия въпрос. По-добре ли е? Je lui dis, oh non, je continue à avoir plein de dettes, mais je vais m'en sortir. И аз си отговарям, мамо, пак същото е, продължавам да трупам дългове, но имам вяра. Някакъв момент ще се оправя. Et là, elle me regarde et elle dit, ce que je t'admire. И тя тогава, гледайки ми каза, възхищавам те се. Voyez la différence? Нали виждате разликата? C'était fini. Hein? C'est comme ça qu'on arrête, qu'on gère notre ego pour chaque croyance. Тоест, това пример, който ви дадах е да ви покажа как наистина менажираме егото си по отношение на убежденията. Parce que tant et aussi longtemps qu'on laisse ces petites voix nous convaincre, puis qu'on voudrait les arrêter, on vit des émotions, on n'est pas bien, on est malade, stressé. Защото ако продължаваме в този магиосен кръг, когато не ни казват положителни думи и ние се опитваме да ги убеждаваме, ние сме в омагиосения кръг и нищо не се случва. Donc, aussitôt que vous devenez conscient d'une croyance, comme là, hier, vous êtes devenu conscient d'une croyance en faisant l'exercice. Тоест, колкото бързо до вас стигна осъзнатостта, че сте в капана на някакво убеждение, ou bien que vous entendez la petite voix dans votre tête commencer à avoir peur. Или усещате, нали, че в главата започва някой да чука под формата на страх. C'est à vous à parler à votre ego. Вие е хубаво да започнете да говорите с вашето его. Vous pouvez lui donner un nom si vous voulez. Може да му дадете, нали, 1 година, за да се разберете помежду Puis vous си. lui dites alors moi mon ego il s'appelle Mouchette. Моето его, например, съм го нарекла Мушет. C'est une autre histoire ça. Дълга история. Et puis là je dis OK Mouchette, je sais que tu veux m'aider. Окей, Мушет, знаеш ли, знам, че искаш да ми помогнеш. Je sais que tu as peur pour moi, tu as peur qu'il m'arrive quelque chose, puis je sois pas Знам, capable de че faire те е face. страх за мен, знам, че те е страх, че ще ми се случи нещо, обаче не се притеснявай, аз знам какво правя. Je sais que ton intention est bonne, Знам, че имаш добри намерения към мен. mais t'as pas à t'inquiéter. Moi, toi, tu penses que je devrais faire le contraire, mais moi, je veux vivre l'expérience d'aller vers ce projet-là. Да, знам, че ти ми казваш, че това, което съм решила да правя, не трябва да го направя, трябва точно обратното, но остави ме, искам да си набавя още един нов опит в моя живот. Puis, quelles que soient les conséquences, je vais m'organiser, je vais les assumer. И каквото и да ми се случва, аз поемам отговорността, нали, да поема последствията на това, което съм решила. Si vous êtes vraiment dans votre certitude que vous êtes capable d'assumer, vous allez voir, l'ego va se mettre de côté puis il ne reviendra plus vous faire des peurs comme ça. И сами ще видите, Pour че une когато chose-là. сте наистина много детерминирани и сигурни, знаете, нали, че това нещо вие ще го направите, в някакъв момент егото ще се поотдалечи от вас и ще ви остави на мира. Parce qu'on le fait pour chaque croyance. Защото тези разговори с егото се водят с всички убеждения, които, нали, сме натрупали. L'ego a surtout besoin qu'on lui dise, qu'on reconnaisse que son intention est bonne, fait qu'on le remercie d'être concerné à notre sujet. Една от основните потребности на егото е да му бъде признато, нали, че това, което той ни казва, е с добро намерение. Puis a besoin de sentir qu'on est capable d'assumer ce qu'on décide de faire. И че е убедено, той иска да чуе все пак, че ние сме сигурни в нашите възможности, че можем да се справим. Alors, si tout à coup ça revient, la petite voix, tu sais, ça elle est peut-être pas aussi forte, mais ça revient, c'est parce que vous n'êtes pas encore aussi sûr de vous que ça. Hein? И ако неговия глас се обажда не толкова силно, но от време на време, това ви е индикатор за това, че не сте напълно сигурни вътре в себе си.
Alors, comme vous voyez, ça m'a pris beaucoup de temps avant d'arriver à trouver un moyen qui fonctionne véritablement avec l'ego. И както виждате, разказвайки ви тази история, искам да ви споделя просто, че ми отне наистина много време, за да намеря начин как да се справя с Ça faisait déjà егото. 20 ans que je travaillais sur moi puis que j'apprenais des différentes choses, mais qui fonctionnaient pas. Tandis que ça, c'est vraiment concret, puis ça 20 marche. години работих върху себе си Ouais. и тези неща, нали, не се случваха. И изведнъж, хоп, нали, разбрах какво да правя с него. Alors maintenant, il vous reste juste à le mettre en pratique. Сега остава да всичките те неща, нали, да се практикуват. OK. Alors, je vois qu'il y a plusieurs personnes nouvelles qui sont arrivées. Si vous voulez mettre vos coordonnées sur la feuille de route, Виждам, че вече всичките vous pouvez пристигнаха. l'appuyer comme ça si vous voulez. Така, обръщам внимание на пътния лист. Ici, vous voyez, Сганете я. sur un côté, ce sont tous les ateliers qui sont demandés pour faire une formation professionnelle dans un pays На гърба, étranger. на листа, нали, ще видите всичките ателиета, нали, работни семинари, които са включени в професионалното обучение. OK. Et, mais tous nos ateliers, supposons que, comme l'atelier sur les blessures est dans la formation, si jamais il y avait un atelier sur la blessure ici, Както виждате, нали, първото ателие, това е върху 5 рани. ben, alors cet atelier, c'est pas juste les personnes qui veulent faire la formation professionnelle. И само да c'est pour отворя, tout le нали, една monde, скоба. Нали, не е само за хора, които професионално ще се ангажират с това обучение. Това е за всеки, който работи върху себе си и го прави за себе си. Е хубаво, когато посещава семинар, да си носи този пътен лист. Parce qu'on fait la formation professionnelle dans plusieurs pays. Това обучение се случва в най-различни страни, както ви казах и вчера. Alors, si vous voyez, on a besoin du premier atelier qui s'appelle Être bien. Puis ensuite, il y a 12 autres ateliers à faire. И първото и основното ателие е да бъда добре със себе си и с другите. И след това се започват всички по списъка, както са отбелязани. Après avoir fait tout ça, ben là, il y a les deux ateliers professionnels. Il y en a un pour être animateur ou conférencier et l'autre pour être consultant si vous voulez ouvrir votre cabinet avec mes méthodes. Така, както виждате, те има две фази на обучението. Първата и втората фаза. След като са приключени тези две фази, има една трета фаза, в която всеки, който иска да стане аниматор или преподавател с метода на Лиз Бурбо, може да мине и през третата фаза. Donc, je ne sais pas s'il va y en avoir une ici. Ça va dépendre de la demande. Ça va dépendre de nos organisateurs s'ils veulent bien l'organiser. Donc, je ne sais pas encore. Така. Juste pour ma curiosité, levez la main ceux qui seraient prêts à faire d'autres ateliers. Така, просто искам да знам, има ли сред вас хора, които би им се искало да посетят още други такива ателиета? OK, c'est pas mal la majorité. Et parmi vous, levez la main ceux qui seraient intéressés à faire tout le cursus, les 12 ateliers et puis une formation. А тези, които искат професионално да се ангажират с обучението? OK. Gardez la main. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 personnes. OK, c'est juste pour ma curiosité. Puis, avec votre feuille de route, une fois que vous avez fait un atelier, vous pouvez le refaire une deuxième fois, troisième fois, si vous voulez, mais à moitié prix. Важно е да знаете, важното е да знаете, че веднъж, ако сте посетили едно ателие, ако го посетите втори или трети път, цената става наполовина. Comme si jamais vous vouliez refaire cet atelier-là ici, vous apportez votre feuille de route. Je sais pas, ça peut être en France, ça peut être en Russie, n'importe où, puis vous le refaites, ça serait moitié prix. Така, ако искате, например, това ателие да го повторите, било то във Франция, в Русия или където вие пожелаете, е необходимо само да си донесете пътния лист, да покажете, че вече сте го правили и може да го повторите на половин цена. Il y a une exception, il y a le premier atelier en haut, l'atelier le Être bien qui est le noyau de mon enseignement. Значи първото ателие, което е в основата на нейното преподаване, да бъда добре със себе си, да бъда добре с другите.
Puis tous les autres ateliers sont tous comme des extensions de cet И atelier-là. всичко всъщност тръгва от тази база. Alors, comme celui-là est très important, on permet aux gens qui l'ont déjà fait de le refaire autant de fois qu'ils veulent gratuitement. И има една оферта, нали, моето училище към това първо и ключово ателие е, че когато веднъж сме го направили, след това можем да го повтаряме колкото пъти искаме и то е безплатно до живот. Колкото пъти искате да го посещавате. Превод на английски в другите страни или е само за френско говорещи? Je n'ai pas de formation en anglais encore, non. Не се преподава на английски все още. Au Canada, on fait des ateliers en anglais dans d'autres provinces, Ontario et tout, mais on fait pas il n'y a pas assez de demandes pour la formation. Pas encore. Tu peux aller sur notre site web en anglais, puis pour être au courant si jamais il y a quelque chose qui commence à quelque part. Да, няма обучение на английски, има някои ателиета, които са правени в Канада, но няма толкова силно търсене и питане за английски, но все пак това, което съветваме, да влезеш в сайта на Слушай твоето тяло и там ще намериш повече информация. Nous, écoute ton corps, on fait jamais de pub pour commencer dans un nouveau pays. On attend toujours que ce soit une personne dans un pays qui nous contacte puis qui dit, moi, je veux vous organiser quelque chose. Нашата практика е такава, че ние не правиме реклама, за да отидеме да развиваме дейността в някоя друга страна. Винаги очакваме, че някой се свързва с нас и е по негова заявка, както и в случая в България. Наталия се е свързала и е заявила, че иска да покани Лис. Comme par exemple en Russie, j'ai rencontré une dame, j'étais à Saint-Pétersbourg il y a quelques jours, et puis il y a une dame qui vit 6 mois à Washington et 6 mois en Russie avec sa famille. Като, например, имам много добра връзка с една дама, която живее 6 месеца в Петерсбург, Санкт-Петербург и 6 месеца в Вашингтон. Donc, elle m'a dit qu'elle veut absolument m'organiser quelque chose à Washington, aux États-Unis. И тя ми каза, че абсолютно иска във Вашингтон нещо да й организира, защото смята, че може да се справи с организацията и да събере необходимите хора. Alors, moi, je laisse entre les mains de l'univers, est-ce que ça va marcher? Je sais pas. Si oui, ça va me faire plaisir d'y aller. В такива случаи аз се допитвам до моето усещане и интуиции и си казвам, ако трябва да стане, то ще си се случи. Ici, si on n'était jamais venu en Bulgarie avant, c'est parce qu'il y a personne qui nous avait contacté pour... Ако не съм идвала до сега в България, защото никой до сега не се е свързал с мен. Moi, j'ai toujours... je vois toujours mon grand chef d'orchestre là-haut qui orchestre tout ça pour écouter ton corps. Винаги си слушам, нали, моя оркестър, нали, който е диригиран от слушам моето тяло. On va aller dans les pays quand ça va être le temps d'y aller. Отивам, нали, на ново място, когато е дошло истинското време да отида там. Le plus loin que je suis allée jusqu'à maintenant de chez nous, c'est au Kazakhstan. Най-далечното място, на което съм отишла като разстояние от Квебек до Казахстан. Juste à la limite de la frontière chinoise. Почти на границата с Китай. Alors c'est... je sais pas. Не знам. Je vais comme ça vient. Hein? C'est... Както дойде. Oui, c'est toujours ma fille qui orchestre le tout. Hein? Elle est mon intermédiaire entre le... Et puis, si elle me dit, j'ai une demande pour tel endroit, je regarde, est-ce que ça fait de suite? Wow. Je dis, OK. Des fois, je dis, non, ça me tente pas. Ако пристигне някаква заявка, ако някой се свърже, ако го усета, си казвам, да, тръгвам, време и искам да отида там, ако не го усета, не тръгвам. Parce qu'à chaque année, je suis toujours supposée de diminuer, mais je cesse certaines activités, mais il y en a d'autres qui arrivent. Опитвам се за всяка година уж да намаля ритъма, ама нещо не ми се получава. Comme cette année, j'ai planifié un peu moins de voyages, mais en retour, j'ai 4 webinaires de 5 rencontres chacun de planifier. Тази година малко нали, са ми пътуванията, но като се пребера, имам 4-5 веб-конференции. C'est à 5 fois 5 rencontres de 2 heures chacune. Alors, une en Japon ou en japonais, une en russe
et deux en français. И всичкото това нещо отнема много време. Единия вебинар с Япония, два с Русия и един с Франция. OK. Alors, on va continuer où on était rendu hier. Продължаваме от там, където свършихме вчера. On était rendu au 15e moyen. Бяхме стигнали до 15-тият начин, que j'appelle faire la loi du vide. който наричам това е закона на изчистването. Alors, faire la loi du vide, ça veut dire qu'il faut qu'il y ait de l'espace pour que tout circule. Така, този закон е свързан с това да разчистим, да освободим място, за да може да започне да се движи наново енергията. Pour que l'énergie puisse circuler. За да може енергията да функционира, да циркулира по-добре. Donc, tout ce que vous avez chez vous, tout ce que vous possédez, qui n'est pas utilisé, qui n'est plus utile pour vous, като всички, например, неща, които притежавате в къщи, които не са ви вече от употреба, излезли са от употреба, не са ви от полза, vous devez vous en libérer. Трябва да се освободите от тях. Parce que on sait bien que quand quelque chose est stagnant, ça bloque et puis ça meurt. Защото когато има струпване на много неща, това блокира енергията и създава усещане за нещо недвижещо се. La façon, comment ça se passe dans votre maison chez vous est vraiment indicatif de ce qui se passe à l'intérieur de vous. Защото това е много интересно огледало. Начина, по който е организирана вашата къща с вашите вещи е наистина огледално отражение на това, което се случва в вас. Alors, je vous suggère de faire le plus rapidement possible, cette semaine, si possible, de faire l'inventaire de tout ce qui n'est pas utilisé chez vous depuis un an. За това моят така съвет към вас е през тази седмица да си направите една бърза ревизия на всичко, което е у вас и нещата, които не ги ползвате, да ги разкарате. Des vêtements, des bijoux, des livres, des boîtes de conserve dans la cuisine. Понякога могат, като се започнат от разни консерви в шкафовете, разни книги стари, дрехи, може да бъдат и бижута, неща, които не ви вършат вече работа. Aller dans le fond des garde-robes, sur le dessus, les tablettes, là, dans les garde-robes. Там по гардеробите отгоре, по чекмеджетата, хубаво да се прерови всичко. Ouvrez tous vos tiroirs. Всичките чекмеджета. Le sous-sol, le grenier. Мазета, гаражи. Faites du ménage. Тоест едно почистване. Donnez ce qui est encore donnable, ou les autres choses, jetez-les. Да, задържете всичко, което ви служи още и от което имате нужда и всичко останало хвърлете. Faites-en profiter quelqu'un d'autre. И именно така пък може да накарате някой друг да се облагодетелства. Faites circuler l'énergie. По този начин енергията се движи, циркулира. Puis il y a plein d'endroits maintenant où vous pouvez aller apporter ce que moi j'offre mes choses à les gens autour de moi. Si personne en veut, là j'apporte un endroit qui les revendent à très bon marché. Има винаги начин, по който много адекватно да решим как да, ако ние не можем да ги раздадеме на някой, има такива асоциации, просто ги оставяме там и те ще се погрижат. Et prenez le temps de vérifier comment ça se passe en dedans de vous, comment vous vous sentez. Y a-t-il des choses où vous dites, oh non, ça je peux pas le donner, je peux pas le jeter. И, например, докато разчиствате пространството си, опитайте се да преживеете какво се случва по отношение на някаква вещ, нали, дали искате да я пуснете или все още си я държите. Ça va vous aider à découvrir votre attachement ou bien l'attachement qui n'est pas nécessaire. Малко като тест, нали, за това да видите как сте прикачени, как сте зависими от тези вещи.
plus vous allez être capable de faire du ménage, de vous libérer des choses inutiles, plus vous allez être capable de vous libérer de vos croyances inutiles. И колкото повече сте способни да направите това почистване на къщата на физическо ниво, така в другото ниво ще видите, че на ниво убеждение това също помага. Souvenez-vous que l'énergie, puis tout ce qu'on a, nous sommes une manifestation d'énergie. Les biens qu'on a, c'est de l'énergie. Il faut toujours que ça circule. Просто основният принцип е да знаем, че енергията, всичко е енергия и ако тя циркулира, нещата вървят. Et alors, l'argent ou les biens qu'on possède, ça ne fait que passer dans notre vie pour notre utilité. Ça ne nous appartient pas. C'est quelque chose qu'on a fait passer dans notre vie. Парите и материалните блага са нещо, което просто се придвижва, то се движи, то не ни притежава. Ние не го притежаваме. Puis toujours savoir que il va toujours en venir des choses à vous, comme faut se souvenir de d'où vient l'argent plutôt que à qui on la donne. И да знаем, да останем с именно това усещане откъде идват парите, а не на кого, при кого отиват или от кого при нас идват. Parce que quand vous donnez des biens à quelqu'un, vous donnez un cadeau, vous donnez des choses, il faut vraiment le donner avec détachement, pas en disant je veux le revoir, je veux, tu sais, en retour. И много е важно, когато даваме, да даваме истински. Си казваме, ето това го пускам, не го искам вече, подарявам го с облегчение и с удоволствие. Puis ça circule tout le temps. И това позволява... Tout nous revient un jour. Това позволява, нали, добрата циркулация на енергията и в някакъв ден нещо и при нас идва. Ça va avec la loi du retour, hein? И това е закона, нали, за навръщането. Comme, par exemple, écoute, ton corps me donne mon salaire. Като, например, слушай, твоето тяло ми плаща заплата. Avec cet argent-là, ben, j'achète des vêtements, des bijoux, de la nourriture. С тези парички си купувам дрехи, бижута, храна. Alors, ces gens-là, dans ces magasins-là, eux autres, ils payent, avec cet argent-là, payent leurs employés. Там, откъдето купувам, магазинерите пък плащат заплати на своите работници. Les employés font un atelier écoute ton corps, donc l'argent revient écoute ton corps. Хората, работниците, на които е платено, пък решават да платят за едно ателие чуй своето тяло и виждате как енергията се завърта. Alors, pour moi, c'est facile de le voir circuler de cette façon-là, mais dans votre cas, peut-être même vous ne faites pas les liens comme moi je viens de faire, mais ne vous inquiétez pas. Tout ce que vous donnez en fonction de ce que vous donnez, ça vous revient tout le temps. Puis sachez qu'il y en a toujours qui rentrent. Comment, това on е, ne sait pas. начина, по който, нали, аз успявам да направя тая връзка, но ако вие сами за себе си се опитате, ще намерите и вашата връзка и ще видите как нещо, което е тръгнало от вас, в един момент пак е дошло под друга форма. Et si vous vivez avec une personne cette personne-là, c'est une ramasseuse, il ou elle veut pas rien jeter. Интересно е за тези от вас, ако имат партньор до себе си или партньорка, която държи, нали, всичко да си прибира, не иска никога нищо да хвърли, малко като вещухарите, да. Comme moi, mon mari actuel, като моя мъж към момента, той е така. Qui est attaché, il est très sensible, attaché à des choses. Много е така привързан към неговите си неща, неговите вещи. On a eu une entente ensemble que toutes les choses qu'il veut pas se défaire, qu'il veut pas donner, ben il y avait un endroit dans la maison où il pouvait toutes mettre ces choses-là qu'il voulait garder pour lui. Имахме една оговорка между нас двамата, нали, че всичките те неща, които не иска да си ги пипне, там нещо като място отделихме само за неговите неща и само там да си ги държи. Puis, quand il venait qu'il n'avait trop, когато видя, че все пак това място се препълни, il commence à en avoir pas mal. Est-ce que tu voudrais que je te donne un coup de main? On pourrait faire un petit peu de ménage là-dedans.
Moi, j'ai dit ça, il n'a pas mal. Hein? Est-ce que tu veux que je t'aide pour faire... И тогава, вика, като видях, нали, че така се понатрупа и това място, в един момент закачливо му казах, абе, искаш ли малко да ти дам така, да ти помогна това място да се поразчисти? Puis là, il disait toujours oui. Puis là, on remplissait un ou deux gros sacs là, pour aller donner. И тогава напълвахме един или два, нали, такива чувала и отивахме и ги оставяхме. Puis je me suis rendu compte qu'avec les années, il ramassait de moins en moins. Je lui disais, oh, tu sais, cette chemise-là, tu la portes plus. Est-ce que ça te dérange si je la donne à ton fils ou à mon fils ou à quelqu'un? Tu sais, ça c'était facile. Така и с течение на годините той все по-малко и по-малко така си прибираше нещата и лека по лека и той и аз минавахме на уговорката, че да, това ще го дадеме, другото ще го дадеме. Alors, levez la main ceux qui pensent qu'il y a des choses que vous avez de la difficulté à donner. Вдигнете ръка тези, които смятате, че ви е трудно да давате и да се отървявате от неща. OK. Moi, je sais que dans mon cas, ce qui était le plus difficile, c'est mes livres. За мен това, което е трудно да давам, са моите книги. Alors, à chaque fois que je lis un livre, là, quand je le finis, je dis, est-ce que je vais vraiment relire ce livre-là une autre fois? Всеки път, когато приключвам една книга, я затварям и си казвам, дали бих я прочела още веднъж. Et si ça dit non, je le donne tout de suite. И ако нещо вътре в мен казва не, я давам веднага, подарявам я. C'est sûr que j'ai des livres de référence, des livres que j'aime y référer de temps à autre, comme par exemple... Имам любими книги. Comme les personnes qui achètent le livre sur les blessures ou les malaises et maladies, ben, ils ont besoin d'y référer souvent pour... И аз имам такива книги, като, например, тези за ветерани, които са книги служещи, така да ги преглеждам от време на време, да се консултирам. Тях ми е трудно. Alors voilà, vous avez un bon travail Имате добра работа за вършене. Ensuite, le moyen suivant, c'est faire des actions. J'en ai déjà parlé à plusieurs reprises, l'importance de faire des actions. Както казахме и вчера, следващият начин за справяне, това са конкретните действия. Alors, tout ce qui vous reste à faire maintenant, c'est de passer à l'action, hein? Така, сега това, което ви остава е наистина да започвате конкретните действия. Est-ce que ça, vous avez envie, vous avez hâte de passer à l'action? Усетихте ли някой от вас, които така нещо отвътре ви казва, да, готови сме да действаме? OK. Parce que c'est correct si vous avez des peurs. Vous pouvez juste les regarder, puis vous savez quoi faire maintenant. Да, нормално е, ако се появят някакви страхове в хода на реализация на действията, но вече знаете какво да правите. En disant à votre ego, c'est correct, je sais que tu as peur, tu penses que j'y arriverai pas ou que je vais peut-être me cogner le nez sur le mur. Винаги може да кажете, нали, на вашето его, нали, спокойно, нали, знам, че те е страх, но ще се справя. Fait que voyez, en donnant le droit à votre ego d'avoir peur, vous êtes ici. Ici, c'est écrit, il faut se donner le droit d'être des humains avec des peurs. C'est ça que ça veut dire. Защото когато давайки право на егото, нали, вашето его да се страхува, това е да му дадете, да си дадете право да бъдете истински. Защото една от индикациите за независимата безусловна любов, това е да си дам правото, а също така да приема, че другите са в правото си да се приемат като хора, а това означава, че всички ние имаме потребности, убеждения, травми, лимити, желания, страхове, силни и слаби страни, различни от тези на другите. Тоест да се приемаме такива, каквито сме. Que nous avons tous créé un ego depuis déjà des milliers d'années qu'on fait ça. И че егото в историята на човечеството съществува много, много отдавна. Puis là, on est en train de retourner vers l'être. И сега се намираме, пак припомням, в епохата на Водолея, в която, нали, тръгваме вече към това да бъда. Aussitôt qu'on fait ça, c'est comme on donne de l'amour. Alors, ce qu'on fait, c'est que и колкото по-бързо направим това, ние така си даваме любов. Au lieu de vouloir éliminer la croyance, au lieu de dire
Non, je veux plus avoir peur. J'en ai assez de Защото по cette този peur-là. начин, ако се опитаме да влеземе в борба с убежденията си, да елиминираме някакво убеждение Au lieu de vouloir chasser la peur, on crée, или да изгоним страха, quand vous faites l'exercice que j'ai dit ce matin, de reconnaître sa bonne intention, c'est que vous êtes ici, защото ако сме там, тогава ще се обърнем и към страховете и към убежденията си, че разбираме тяхните добри намерения. créer une ouverture dans la conscience Така отваряме вход към нашето осъзнаване et vous illuminez la croyance au lieu de vouloir и l'éliminer. всъщност по този начин ние осветляваме това убеждението, как се е появило, а не попадаме в неговия кампан. Разбираме, казваме си, просветна ми, разбрах откъде е дошло това убеждение. Alors la croyance diminue, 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 diminue. И по този начин убеждението намалява. Si vous travaillez sur plusieurs croyances, ben toutes ces croyances-là qui diminuent, et finalement votre ego va être moins fort. И ако работите паралелно с няколко убеждения, те започват да намаляват и егото губи своята власт. Va avoir moins de puissance dans votre vie. Става няма толкова голяма сила. Et avec les actions, c'est une autre forme d'action pour arriver à ce qu'on veut, on doit aussi être capable de faire des demandes claires et précises. И също така, когато предприемате действията конкретните, трябва да бъдете много прецизни, много точни в това, което давате като заявка. Alors, une demande claire et précise, Например, една точна и прецизна заявка faire des allusions puis vouloir que l'autre devine ce qu'on veut. Не е, например, че искаме да промениме някой, да си кажем, искам той да стане такъв, какъвто аз искам. Quand vous faites une demande, il faut que ce soit clair et précis ce que vous voulez, pourquoi vous le voulez. Когато говорим за някаква заявка към нас самите, трябва да бъдем много точни, да си кажем, искам го това и го искам заради това. Puis quand vous allez faire une demande, vous devez toujours vous souvenir que l'autre n'est pas obligé de dire oui. И когато правиме заявка, нали, към другия, винаги трябва да знаме, че този, към когато я отправяме, той не е длъжен да ни каже да. Vous devez faire une demande sans attente. Тоест, заявката трябва да бъде направена без да имаме очаквания En vous към disant, другия. si lui dit pas oui, ben je vais me trouver quelqu'un d'autre. И да си кажем, ако той ми откаже, ще намеря някой друг. Comme par exemple, mon mari, il avait beaucoup de difficultés à faire des demandes parce que à cause de sa blessure de rejet, il avait peur de se faire dire non. Hein? Като, например, моя мъж, заради раната си от отхвърляне, му беше много трудно да моли някой, да пита някой, защото страха от това да му откажат беше много силен. Je vais juste donner un exemple de une demande pas claire, pas précise. Така, сега ще ви дам един пример за това как изглежда една заявка, която е мъглива, не е прецизна. On se lève le matin, c'est une belle journée ensoleillée, le week-end. Ставаме рано сутрин, хубав слънчев ден през уикенда. Puis nous avons la maison qui est à peu près à 15 minutes d'un joli village dans les Laurentides, dans les montagnes, où est-ce qu'il y a plein de beaux des restaurants, des terrasses. И на 15 минути от нас има нещо като такава зона за хапване, разходки, пиване, нещо като увеселителен парк навън. Alors, ce qu'il veut, c'est qu'il voudrait aller prendre le petit déjeuner sur une terrasse à Saint-Sauveur. И, например, неговото искане е да си закусиме в хубав ресторант на това населено място. Alors, ce qu'il me demande, c'est, Lise, est-ce que tu as besoin d'aller à Saint-Sauveur aujourd'hui? И така е, и начина по който той ме пита е, Лиз, би ли ти си искал да отидеме в Сан-Суваж, населеното местенце, да хапнеме? Alors, moi, je sais tout de suite ce qu'il veut.
Аз зная много добре точно какво иска. Mais je me dis, je vais attendre pour voir s'il est capable de faire sa vraie demande. Ама tu sais. си казах, ще му дам шанс да си даде заявката директно и конкретно. Alors, je dis non, je n'avais pas rien en particulier à faire à Saint-Sauveur aujourd'hui. И аз тогава му отговорих, не искам, нямам много желание днеска до Сан-Соваж да се разхождам. Mais je voulais qu'il le fasse. Alors, j'ai dit, je vais attendre un petit moment. Обаче, просто исках да го провокирам той да бъде по-конкретен и да се формулира. Donc, il me revient pas. Il me fait pas la demande. Обаче той не идва пак и не повтаря това, което иска. Donc, au bout de 10 minutes, je lui ai dit, pourquoi tu m'as demandé ça tout à l'heure? След 10 минути обаче аз го ръчкам и ти защо ме попита това преди малко? Ben, il dit, parce que j'aurais aimé ça, aller manger petit déjeuner sur la terrasse. Защото ми се прииска да така с кеф, нали, да си седнем на тераската, да си закусиме сутринта. J'ai dit, mais pourquoi tu m'as pas juste demandé ça si j'ai envie d'aller manger à Saint-Sauveur? И аз тогава му казах, защо просто не ми каза, виж, Лиз, искам да отидем да закусиме заедно в Сан-Соваж. Il dit, ah ben non, t'es tellement occupé, t'as tellement beaucoup de choses à faire, je veux pas te déranger. И тогава той ми отговори, не исках да те притеснявам, защото ти винаги имаш разни неща за правене, имаш много работа, не исках да те притесна. Voyez, il a laissé sa peur. Alors, c'est Тоест, sûr това е que пример за как страха му е попречил да даде точна заявка. c'est tout de suite, moi je sais que c'est une de ses blessures qui a pris le dessus, hein. И аз много добре знам, нали, че неговата водеща рана е спечелила в случая. Mais alors, c'est pour ça que souvent, les gens, ils veulent quelque chose, mais ils demandent pas vraiment clair qu'est-ce qu'ils veulent. И за това искам да ви обърна внимание, че има хора, които искат нещо, но поради факта, че не го заявяват категорично и ясно. Donc, si d'avance, vous acceptez le fait que les autres sont pas obligés de dire oui à mes demandes. И трябва за това да бъдете наясно, че другите не са длъжни да ви кажат да на някакво ваше питане и искане. Parce que si vous pensez que les autres, quand ils disent oui à votre demande, c'est une marque d'amour, c'est pas vrai, ça c'est tout faux, c'est Защото de е l'égo. заблуждение да си мислите, че ако другия ви каже да, това е доказателство, че той ви обича и ви харесва. Това е... On peut dire non à une Mais- personne, non, ça me convient pas telle chose. On peut dire non, on n'est pas en train de dire qu'on l'aime pas, on lui dit que pour le moment, c'est pas bon pour moi. Защото за да кажем не означава, че не обичаме другия, означава, че към момента не се чувстваме добре и не можем да влеземе в неговата заявка. Donc, si vous acceptez d'avance que l'autre a le droit de dire non, vous allez avoir beaucoup plus de facilité à faire des demandes. И за това, ако приемем изначално, че другите имат право да ни отказват, да кажат не, тогава ще ни стане и много по-лесно да отправяме питанията си. J'ai eu l'occasion de pratiquer beaucoup ça parce que dans les débuts d'Écoute ton corps, quand j'avais besoin d'argent, j'essayais tout le monde. Un qui disait non, je trouvais une autre personne, je trouvais une autre personne. Така, имах възможността доста така да попрактикувам именно искането и отказа, защото докато издаваха книгите на Чуй своето тяло, ми трябваха пари и ми се налагаше много хора и ми отказваха да ми дадат заем. Puis aussi, c'est important de savoir qu'on ne peut pas tout faire tout seul toujours. Hein? Също много важно е да знаем, че ние не можем да се справиме с всичко сами. Des gens qui sont très indépendants puis qui veulent pas dépendre de personne puis qui osent pas faire des demandes aux autres parce qu'ils pensent qu'il faudrait qu'ils със сигурност познавате хора, които се държат по един много независим начин, искат всичко сами да свършат, да се справят сами и такива хора им е трудно пък да поискат помощ и да се обърнат към някого. Това, което разбрах, е, че когато си мислиш за нещо хубаво, то се материализира и действително се случва. Но трябва и да го усещаш. Не е само на ментално ниво, не е само да го мислиш, но и да го почувстваш. Така и с лошите неща, които си мислим и материализираме. Vous êtes d'accord avec ça, les autres? Другите съгласни ли са с това, което беше казано?
Mhm. Да. Oui, moi je trouve que c'est bien. Ça répond à ta question. Това отговаря ли на въпроса ти? Hein? Parce que les trois quarts ici sont toujours doivent être au service de Както notre вчера казах, cheveu. това менталното тяло, емоционалното и физическото тяло трябва да бъдат в услуга на центъра. Parce Аз On съм. est toujours en train de créer. Toute la journée, on est en train de créer. Защото непрестанно ние сме в процеса, в който създаваме, Mais творим. si on écoute notre cœur, on crée des choses qui sont bonnes pour nous. Ако слушаме нашия център, в който се случват хубави, Пи- приятни неща, ние там по веригата създаваме и в физическото, менталното и емоционалното тяло също хубави неща. Puis si on écoute toutes les petites voix de notre ego, ben on crée des choses qui nous causent des problèmes. И обратното, в физическото, емоционалното и материалното тяло, там се случват нещата свързани с страховете и с убежденията, т.е. егото. И ако се вслушаме там, нашия център по-скоро бъде провокиран от там, ние провокираме и лошите неща. Parce que les grandes lois spirituelles sont très simples. Защото тези духовни закони наистина са много простички. Tu sais. On écoute soit notre cœur ou on écoute notre ego. C'est ça. Простичко е. Или си слушаме сърцето, центъра, или си слушаме егото. Alors, comme on a le pouvoir de choisir, ben, qu'est-ce que vous choisissez? И всъщност, след като имаме силата да избираме, Quand on от нас écoute, зависи какво ще си изберем. quand on écoute notre ego, on va contraire à notre plan de vie, contraire. Когато си Аз слушаме qu'on nous егото, voulons. вървиме срещу нашия план вътрешен. Oui? И аз в тази връзка искам да задам следния въпрос по темата, заради която аз лично съм дошла. Много ми се размиват границите на аз съм и егото, защото за дилемата, която имам в момента, имам убежденията и за контра почти еднакво. Убеждение и за контра. Понеже съм в дилема и за двете ситуации имам убеждение за и убеждение контра. За и против, нали, в този ментално. А ситуацията с две думи е следната. След тежък бърнаут, така стана, че родих и трето дете. Не искам повече да се връщам в стария бизнес, да се занимавам с него. Искам да открия нещо ново, което да ме прави щастлива в работата. Но всички наоколо ми казват, стой си в къщи, ти можеш да си го позволиш, гледай си децата, пътувай, наслаждавай се на живота. И това ме възпира да открия новото нещо и не знам къде съм аз, дали да се наслаждавам на изобилието, което имам. Quand tu penses à aller vers quelque chose de nouveau, est-ce que ça fait wow en dedans de toi? Est-ce que ça te fait de la joie? Когато разказваш за това, че искаш да тръгнеш към някакво ново предизвикателство, усещаш ли го вътре в теб? Или това, което усещаш, какво е? Да, и то Okay. е... Alors ça vient d'ici. C'est ton besoin. Това е твоята потребност. Puis quand les autres ils disent non, fais pas ci, fais pas ça, est-ce que ça te fait wow en dedans? Est-ce que tu aimes ça? Когато другите хора не те подкрепят, това, което току-що разказа, какво предизвиква това от тебе? Безразлично ми е общо заето тяхното мнение. L'indifférence. Non, c'est pas de l'indifférence, ma belle, parce que tu nous as dit que t'aimais pas ça, parce que ils te découragent, ils veulent pas. Казва, не е безразличие, не ти е безразлично, sentir mal. защото когато ти говорят по този начин, те дезакуражават. Да, и затова не мога, непрекъснато търся, оглеждам се и не мога да го намеря това новото нещо. Тоест аз не знам какво е. Alors, quand tu les écoutes, quand ils te parlent et puis que toi, ben, tu les écoutes, ben, à ce moment-là, ça te fait pas sentir la joie que tu ressentais tout à l'heure. Ето защо, когато те ти говорят по този начин, не подкрепяйки те, ти не усещаш тази радост, за което говорихме преди малко. Okay. Се Donc, чувстваш Tu потисната. sais que ça vient de l'ego. Тогава, когато усетиш такава реакция, трябва да знаеш, че това идва от егото. Alors, les autres sont seulement un écho de tes petites voix à toi, de ton ego. Всъщност, другите, начина по който отговарят, те са като ехо на малките гласчета вътре в теб. Quand ça va devenir plus fort que ça,
tu vas aller vers ce que tu veux. Когато центъра на аз съм стане много по-силен, по-стабилен, отколкото другите три, тогава ти можеш да тръгнеш много смело към нещо ново. C'est toi qu'il faut qu'il décide. Qu'est-ce que je veux? Ти сама трябва да решиш вътре в себе си Oui. какво искам. Faut que toi, tu le décides puis que ça soit plus fort que les petites voix de l'ego qui dit, ben non, fais pas ça, c'est Това, pas bien. което ти решаваш вътре, трябва да има много по-голяма тежест и гласа му трябва да бъде много по-силен, отколкото гласчетата на егото. Fais ce que j'ai dit ce matin. Tu as des malaises à l'idée de Направи това, peut-être което faire ce казах que tu vas faire. сутринта. Parle à ton ego. Когато ти е трудно да вземеш някакво решение, говори на егото си. Това, което направихме сутринта, тя даде пример. Puis les personnes qui découragent, tu dis la même chose. Merci beaucoup. Je sais que vous avez une bonne intention, vous voulez m'aider, mais moi, ce que je veux, c'est aller vers quelque chose de nouveau. Това, което правихме сутринта, хората, които не те окуражават, точно обратното, да им кажеш, да, хубаво, приемам вашето мнение, но благодаря ви, но знам, че сте настроени добре, но аз ще си направя каквото искам. Comment on fait la différence? C'est avec le senti. On voit tout de suite quand elle parle que juste à l'idée de plus retourner dans le même travail puis faire quelque chose de nouveau, ça l'allume, ça lui fait plaisir. Да, на мен усеща се. точно тогава ми става дилемата, защото от една страна егото казва, ама ти задължително трябва да работиш, нали? Не може така да лентяйстваш. А другото е, ама, нали, защо пък трябва да седиш в къщи? Нали? Няма нищо лошо да си седиш в къщи и да си гледаш децата и да пътуваш. Va falloir que tu prennes le temps de sentir qu'est-ce que tu veux vraiment, puis faire des actions pour aller vers ce que tu veux. On peut pas continuer avec toutes tes petites voix de ton ego. Не là. можеш да останеш, нали, в тази дилема, а наистина да си кажеш, бе, я да видя аз какво, истински чувствам, истински усещам и е важно да направя. Merci. C'est comme ça pour tout le monde. Vous pouvez seulement savoir que c'est votre besoin ou c'est votre ego, avoir И така е за comment je me всички. sens quand ça se passe. Просто когато чуете гласа, истинския си глас на желанието и този на егото, просто да знаете, нали, че това е ситуация, с която така трябва да се поработи. Est-ce que c'est une question pour clarifier ce que je viens de dire ou bien Дали si c'est това un е autre въпрос, partage? който по някакъв начин ще доизясни въпроса на предходния въпрос или някакъв нов имаш ти? Ouais. Donc, pour le moment, on n'a pas le temps de faire d'autres partages, d'autres questions. Ouais. За момента няма Ouais. как да работиме върху петверани, защото ателието е с друга насоченост. Chaque question, ça suscite d'autres questions. OK. On Извинявай, va passer мога au ли- programme. Мога ли да задам въпрос, който е свързан с темата по заявките, които току-що... Да, един въпрос е малко по-практичен с темата за заявките, които току-що коментирахме. C'est une question sur un exercice. Oui, vas-y. След като е Окей, свързано с благодаря. упражнението, давай. Така, значи, налага ми се да управлявам екип от артисти в момента. Oui, mais c'est parce que là, je peux pas parler d'un problème personnel. C'était juste une question, quelque chose qui est pas clair dans l'explication de Значи, тя не може да l'exercice. hein. отговори на някакъв личен въпрос към момента. По-скоро за нещо конкретно, което явно... Как, когато използваме думите искам и така нататък, мога да го приложа, когато работя с хора, които са силно емоционални и с високо его. Просто очакваш и искаш да направиш заявка. Когато очакваш... Да, трябва да назначиш някаква задача. Очакваш обратно действие. Кои са думите, когато трябва да използваш? Защото в личен план е лесно да използваш искам на партньора си да кажеш, но когато трябва да го кажеш в екип от хора. C'est une demande ou bien si c'est un ordre? Понякога става въпрос и за заповед. Ами, ето тук е въпросът как е редно, чисто психологически да бъдат мотивирани хората да работят не през заставяне, а през желанието им. Когато егото е високо. Ouais, ben ça va être ton enthousiasme qui peut déteindre sur une personne pour lui donner envie de te suivre. Това е темата от сутринта за ентусиазма, който говорихме. Ако ти си ентусиазирана, ще ги заразиш с ентусиазъм. Il y a une différence entre donner un ordre et puis faire une demande. Защото има голяма разлика, когато даваме заповед на някой и когато отправяме молба, заявка.
on est en charge d'un groupe d'employés ou c'est sûr que c'est pas des demandes où est-ce qu'ils ont le choix de dire oui ou non. Вярно е, че ако работиме като шеф на екип от хора, то е ясно, че тогава по-скоро в посока на заповед. L'exercice qu'on a fait plus tôt, c'est faire des demandes pour vous aider à atteindre des choses personnelles pour vous. Но тук целта на упражнението беше да се направят заявки, които да ни помогнат на нас самите. OK. Alors, le prochain sujet sur lequel je veux parler, c'est l'importance du merci et de la reconnaissance. Така, следващата много важна част от работата ни е благословението на думичката благодаря. Quand on dit merci, c'est pour manifester notre reconnaissance. Когато казваме обикновено благодаря, това е начин, по който ние изказваме нашата признателност. Et puis le fait de dire merci, c'est un outil extraordinaire pour attirer davantage d'abondance. И начина, по който казваме благодаря и изобщо когато благодарим, това е много важно условие да привлечем към нас изобилие. Mais ça doit être un merci naturel, spontané. Но трябва да имаме предвид, че когато благодарим, то трябва да е истински от сърце. Pas un merci pour vouloir manipuler les autres. Не благодаря, просто защото искаме да се харесаме и да изманипулираме така другите. Parce qu'il y en a beaucoup qui utilisent ça comme moyen de manipulation. Защото много използва думичката благодаря като начин да манипулират другия. Alors, plus on va être capable de reconnaître tout ce que nous avons, tout ce que nous recevons, ça va être plus facile de dire merci plus souvent. Колкото повече успяваме да бъдем признателни вътре в себе си за това, което получаваме, толкова по-благодарни ставаме към другите. Et parce qu'il y a des gens qui sont pas capables d'avoir de la reconnaissance, de reconnaître toutes les bonnes choses qu'ils ont, ils sont plus occupés à critiquer, puis se plaindre pour ce qu'ils ont pas. Защото има хора, които не са наистина в състояние да разпознаят колко шанса имали за всичките неща, които са получили и по-скоро са склонни да критикуват. Тоест не да оценяват това, което са получили, а да критикуват. Comme moi, je pensais jamais à dire merci à mon mari pour avoir pensé à sortir les poubelles. Като, например, аз никога не се сещам да благодаря на мъжа ми за това, че изхвърля кошчето за боклук. Parce que j'avais peur qu'il croie que il faisait ça pour moi quand je pensais que non, il fait ça pour les deux. Hein. Защото не искам да си мисли, нали, че едва ли не го прави заради мен, не, той го прави за двамата. Que, tu sais, dans le temps, c'est parce que pour moi, s'il fait quelque chose pour moi, il faut que je fasse quelque chose en retour. Защото малко от тази гледна точка, все едно той като направи нещо за мен, все едно аз трябва да направя нещо за него. Alors ça, c'était un exemple parce que comme vous allez écrire sur votre feuille, à qui dans la situation, puis peur de quoi ou bien pourquoi vous vous dites pas merci. Да, и точно задавам ви този пример, за да видите именно на кой не благодарите изобщо, както в моя случай, или пък на кой благодарите, но то е пак не искрено. Puis un merci non sincère, un exemple d'un merci non sincère. Например, ще ви дам как може да изглежда едно благодаря, което не е искрено. Je lui disais toujours merci à chaque cadeau qu'elle me donnait, à mon anniversaire, à Noël. Elle donnait toujours des nappes. Не му казвах неискрено мерси, винаги му казвах благодаря, когато той ми подаряваше по повод рождените ми дни или празници на Коледа покривки. Des nappes qui étaient pas belles. И те изобщо не бяха хубави. Fait qu'à chaque fois, je dis, merci beaucoup. И всеки път обаче казвах, много ти благодаря, обаче не бях искрена. Parce que j'étais pas capable de lui dire, dans le temps, j'étais pas capable de lui dire que j'aimais pas ses nappes, j'avais trop peur de la blesser. Не бях в състояние да му кажа, че не ми харесват.
Ли беше си ме страх, някакви вътрешни мои страхове. Puis même pire que ça, je Даже voulais още tellement по-зле. être parfaite, ça c'est quand j'étais très rigide. Hein? Това, когато бях наистина в маската на ригидността си. Puis, quand elle venait chez nous, ben là, je sortais une de ses nappes pour mettre sur la table, juste quand elle venait chez nous. Ben, le pire, c'est que je utilisais une de ses nappes pour la mettre sur la table quand elle venait manger chez nous. Ma belle-mère. La belle-mère И qui me donnait les всъщност свекървата до такава степен е ескалирала нейната неискреност, че всеки път, когато свекърва и идвала на гости, тя е слагала една от подарените покривки. Donc, elle est décédée avant que j'aie eu le temps d'apprendre que j'aurais pu lui dire qu'elle avait plus besoin de m'acheter des nappes. Значи тя почина преди аз да имам възможността да успея да кажа, че на мъжа ми, че нямам нужда вече от този подарък, неговите покривки. Mais vous seriez surpris, mais il y a souvent des fois qu'on dit merci, mais on le sent pas en dedans. Ще останете изненадани, но ние много често ни се случва да казваме мерси, което не чувстваме. On dit merci juste pour être poli. Казваме благодаря, мерси, само за да бъдем Pour être любезни. aimé. И за да ни възприемат добре, да се харесаме. Essayez de penser le plus possible des personnes à qui vous ne dites pas merci ou un merci non sincère en vous basant encore Така sur че le bas de наистина la feuille. помислете за всичките тези хора, на които или не искате да благодарите, или сте благодаряли по този начин. Et notre capacité de dire merci aux autres, sincèrement, est toujours un reflet de notre capacité de se dire merci à soi. Така трябва да знаете, че нашата способност да благодарим истински и от сърце на другите е свързана с нашата способност да благодарим първо на самите себе си. Alors maintenant, pour la troisième partie de cet exercice-là, vous allez prendre une feuille blanche dans votre Така, cahier. третата част от това упражнение, за това ще ви е необходимо да си вземете пак по един бял лист. Puis vous allez faire deux colonnes. Ще си направите две колонки. La première colonne, c'est je me dis merci. Първата колонка е казвам си благодаря. Благодаря си, казвам си благодаря, както го усетите. Et l'autre, c'est je devrais me dire merci. Tu sais, mais je l'oublie, là. Je devrais me dire В merci. другата колонка е би трябвало да си благодаря. Би трябвало да си забравям да си благодаря. OK. Alors, si vous essayez d'en écrire au moins 10, je suis, des je suis personnels pour lesquels vous vous dites merci à l'intérieur de vous, ou même des fois à haute voix. Опитайте се да си напишете някъде около 10 неща, за които си благодарите лично, на вас самите. Si vous pouvez, des fois, vous dites merci, je suis bien organisé, je suis Например, gentil. благодаря си, че съм добре организиран, че съм любезен, добре възпитан, Je suis créative. че съм доста креативен. Alors, que vous prenez le temps de vous dire merci jusqu'à maintenant pour ça. Тоест, дайте си това време да видите за какво може да си благодарите. Parce que très souvent, on se dit pas merci. Защото много често не си благодарим. Parce que on pense que c'est normal. Tout le monde est comme ça dans la famille. Hein? Защото си мислиме, че това е нормално. Никой не прави така в семейството ми. Никой не си благодари на себе си. Fait que, alors, ça va aller dans l'autre colonne, ça. Si vous pensez que vous avez du talent, mais vous prenez pas le temps de vous dire merci. Като, значи всичките тези неща, за които се сещате, например, ако сте талантливи пък, не си благодарите за това, всичко това отива в другата колона. Би трябвало да си благодаря, но не го правя. Alors, vous allez l'écrire de l'autre colonne, que vous devriez vous dire merci. Тоест, записвате го там, че би трябвало да си благодарите. OK, alors pour vous aider à en trouver le plus possible de merci. Така, за да мога да ви помогна, да ви улесня как да намерите по възможно най-много прилагателни да си кажете мерси. Puis vous allez dire à tour de rôle un des je suis que vous avez écrit sur votre papier.
Така ще ви дам думата на всеки един от вас да каже всичките благодаря за качествата, които има. Alors, ça peut être dans le je devrais me dire merci, pour ma créativité, par exemple. Като, например, да, искам да си благодаря, защото съм креативен. Donc, vous n'avez pas besoin de dire si vous dites merci ou non. Juste dire je suis créative. Chacun va dire un je suis que vous avez noté sur votre papier. Всеки от вас ще каже по едно аз съм и това, което сте. Fait que c'est comme une qualité, un talent qu'on aime de soi. Това е качество, някакъв талант, който харесваме в себе си. Donc, alors, quand une personne dit un je suis, vous dites ah ben moi aussi je suis ça, donc ajoutez-le sur votre liste. И така, ако се препознаете в някое аз съм, така че вие си кажете, ами аз съм също такъв, може да си го добавите в списък. Mettez-le sur le côté que ça vous convient. Est-ce que vous dites merci pour ça ou bien si vous l'oubliez, vous devriez vous le dire. И отбележете дали си благодарите за това качество или става въпрос за другата колона, в която би трябвало да си благодарите за това качество. Alors, tu veux commencer? Едно. Започвате с по-едно. Si tous les je suis que vous avez écrits sur votre papier ont déjà été dits, ако всичко, което е било написано, е било казано до този момент, давате микрофона на другарчето до вас. Alors, n'allez pas trop vite pour donner le temps aux gens de vous entendre et puis de le noter. За да ви чуят всички и да имат времето, да си го отбележат, ако касае тях. Аз съм красива. Je suis belle. Oui. Est-ce qu'il faut... Non, c'est juste pour que tous les gens, ceux qui ont oublié de l'écrire, puissent l'écrire. Не. В момента няма да изказвате благодарност, само казвате аз съм и качеството. C'est pour vous donner d'autres merci à dire. За да ви даде така подсказка за други качества, за които трябва да си благодарите. Окей, vas-y. Аз успявам умело да съчетавам майчеството на двете ми деца с бизнеса, който обучавам. C'est juste un je suis, pas toute une grande phrase. Само без фрази. Je suis équilibrée. Аз съм любознателна. Je suis curieuse. Аз съм интелигентна. Аз съм сърдечна. Аз съм креативна. Аз съм грижовна. Аз съм сръчна и правя бижутата си сама. Аз съм постигнала толкова много неща. Аз съм упорита. Аз съм авантюрист. Аз съм успешна. Аз съм всеотдайна. Аз съм голям оптимист. Аз съм смела. Аз съм спокойна, упорита. Аз съм модерна. Аз съм мила, сексуална, търпелива. Аз съм интуитивна. Аз съм издръжлива. Вдъхновяваща. Аз съм отговорна. Аз съм отговорна. Аз съм вярваща. Аз съм борбена. Аз съм амбициозна. Аз съм щедра. Аз съм прогресиращ. Аз съм добра. Аз съм еродирана. Аз съм забавна. Аз съм развиваща се. Аз съм отговорна. Аз съм уверена. Аз съм комуникативна. Аз съм организирана. Аз съм автентична. Аз съм искрена. Аз съм умна. Аз съм самостоятелна. Аз съм смела. Аз съм търсеща. Аз съм успешна. Аз съм ученолюбива. Аз съм пряма. Аз съм амбициозен. Аз съм самодостатъчна. C'est impressionnant quand même, hein? Tous ces beaux je suis, hein? Много интересно. Впечатлена съм. Donc, ça, c'est... je sais par expérience comment le grand pouvoir de la reconnaissance. Зная от опит, колко е голяма силата на това да сме осъзнати за нещата, които носим в себе си. Ça fait très, très longtemps, je sais pas combien d'années, que la première chose que je fais quand je mets ma tête sur l'oreiller le soir, от много отдавна първото нещо, което правя, когато се излегна на възглавницата, que je commence à dire merci. Събуждайки се сутрин, казвам благодаря. Merci, merci pour toutes sortes de choses, parce que dans la journée, peut-être que j'ai pas réalisé ou ça s'est fait trop vite. От всякакъв характер, защото има и някои неща, за които искам да благодаря, но през деня вече съм забравила за какво и затова като се събудя сутрин, казвам просто едно голямо благодаря за всичките тези неща. Merci pour la belle température qui m'a permis d'aller faire une longue marche. Благодаря, че навън е хубаво времето и е приятно за разходка.
Puis j'ai plein de merci à mon corps aussi. И много, много благодаря, нали, за моето тяло. Merci d'avoir de l'énergie. Merci d'être capable encore de faire des longues marches. Благодаря, нали, че имам тази енергия, все още да ходя толкова много. On prend notre corps pour acquis, hein? Защото много често ние приемаме, че нашето тяло е даденост. Quand on sait que juste notre cœur, il bat comme, je sais pas, 20-30 000 battements par jour, je pense. И сърце всъщност, когато знаем, нали, колко удара в минута прави нашето сърце. Puis lui, il prend pas un repos là, pendant qu'on dort. Il bat tout le temps, 24 heures sur 24, le Той cœur. бие през цялото време, 24 часа върху 24 часа. Puis quand vous allez aux toilettes, est-ce que vous remerciez vos intestins là, de bien когато éliminer? отивате даже до туалетната, да благодарите, нали, на червата, нали, за това, че са свършили добра работа на отделителната система. Serait un problème si ça arrêtait de marcher, ça, hein? Защото ако спре да работи отделителната система, да, ние не сме добре. Très souvent, je m'endors pendant que je suis encore en train de dire des merci. И понякога дори започвам да се приспивам, изказвайки всичките те благодарности. Donc, au début, bon, n'importe quelle nouvelle habitude qu'on veut prendre, ça prend au moins 3 mois de pratique, hein, pour que ça devienne une habitude ancrée. И всъщност, за да го изградите, нали, като навик, са необходими някъде около 3 месеца. Surtout si vous avez eu une journée pas trop agréable. И много е интересно, когато, например, не сте имали приятен ден. Cette habitude vous aide à reconnaître, à avoir de la reconnaissance pour les parties de la journée qui ont été agréables. Точно това упражнение, нали, ще ви помогне, въпреки че деня не е бил приятен, да си спомните, че все пак е имало някакви части от деня, в които са се случили все пак хубави неща. Не е било само неприятно. Puis le matin, je me lève en me disant, j'ai hâte de voir les cadeaux que je vais avoir aujourd'hui. И сутрин, като се събуда, си казвам, много, много съм щастлива, защото в очакване съм на всичките подаръци, които ще ни бъдат поднесени днес. Fait que souvent, je reçois quelque chose. Merci! Mon premier cadeau aujourd'hui. И след като, нали, нещо се случи хубаво, нещо получа от другия, си казвам, супер, днеска започва добре, получих първия подарък. Ça peut être juste sur la route, il y a quelqu'un qui nous laisse passer. Може да бъде съвсем простичък, нали, жест, излизайки на улицата, разминаваме с някой и той просто ни прави път. Puis, comme des fois, je viens juste de sortir de la maison, je me prépare à partir en auto et tout à coup, ça me dit, ça me fait penser à quelque chose d'important que j'allais oublier. И, например, излизайки сутрин, отправяйки се към колата, за да тръгна на някъде, изведнъж се сещам, че нещо съм забравила. Ben ça, c'est notre intuition, c'est notre petite voix intérieure qui nous aide à penser au bon moment, quand il n'est pas trop tard, quelque chose d'important. Това е много важно, защото в този случай се появява интуицията, която ни казва нещо много важно, нали, в точния момент. Ça, je suis sûre que ça vous arrive à tout le monde, ça aussi. Сигурна съм, че и на вас са ви се случвали подобни неща. Mais est-ce que vous prenez le temps de dire, mon Dieu, merci, merci. Moi, je me dis, merci, mon Dieu, merci, mon Dieu. Но дали вие сте в състояние да си кажете, благодаря точно за това, че ми се случва, че ме подсети в точния момент, дали да не забравя нещото. Parce que moi, quand je dis merci, mon Dieu, je dis merci à mon Dieu intérieur, защото пак, à ma lumière, ma имайте предвид, нали, когато казваме, Господи, благодаря ти, всъщност аз казвам благодаря на моя си вътрешен божествен аз. Je dis pas merci à quelque chose à l'extérieur. Не казвам благодаря на нещо, което е извън мен. Donc, vous voyez, plus vous avez de la gratitude, plus vous y mettez de l'énergie, puis plus ça se produit souvent. И колкото сме по-благодарни, колкото повече сме в тази енергия и благодарим, толкова получаваме. Alors, j'ai du temps pour 3 partages parmi les gens. Quelqu'un qui voudrait partager quelque chose que... Имаме време да чуем три споделяния. Suite à ce dernier exercice. Някой, ако иска да сподели нещо след упражнението, това последното. Искам да споделя. Благодаря си за много неща.
Благодаря на хората за неща и то искрено, но неискрено или така фалшиво благодаря на родителите си най-вече, за да не ги засегна за много работи. И усещам същото нещо, такова едно вътрешно усещане за нещо, просто да не ги засегна. Казвам благодаря, но вътрешно ми изиска да не е точно така. Както усетих, че и за към мен самата си благодаря понякога фалшиво и се критикувам. Нали, смисъл, това, което усещам, че когато благодаря фалшиво, т.е. някаква критика. Благодаря, ама можеше да е по-добре. И същото усещане имам към себе си. Може да е по-добре. Нали, благодаря ти, ама можеше, нали, така да е нещо по-хубаво. Juste un merci. Merci, mais. Oui. Не е всъщност истинско благодаря, Ouais. то е малко в спектъра на благодаря, ама... Oui. Alors, ça, c'est un bon point qu'elle apporte. Quand on dit merci, mais c'est pas un vrai merci qu'on vient de dire. Обърнете внимание именно това, на този начин, по който някой ни благодари да благодаря, ама... C'est un merci poli. Hein? Това е благодарност, нали, защото сме възпитани. C'est sûr que toutes les personnes qui ont une bonne blessure d'injustice, qui a le rejet qui est derrière l'injustice. Сигурно съм, че всички присъстващи, които се свързват с раната от несправедливостта, с ригидна маска. C'est cette blessure-là qui nous empêche d'être reconnaissant envers nous. C'est jamais assez bien. Точно тази рана ни пречи да бъдем благодарни към самите нас. Très exigeant envers soi. Защото именно тази рана ни прави много взискателни към самите нас. Enlevez la main ceux qui faut qu'il ait fait quelque chose d'exceptionnel là, pour vraiment être fiers de vous autres. Вдигнете ръка всички, които се виждат в това, че за да бъдат горди със себе си, трябва да са направили нещо изключително. Вау! Et deux mains. Ça me touche parce que je trouve ça, je sais que... Много добре го разбирам. Si vous êtes ici aujourd'hui, c'est parce que vous voulez apprendre à vous aimer tel que vous êtes, avec vos faiblesses, vos défauts. Защото ако сте тук днес, това е, нали, една наистина крачка в посока на това да се заобичате, ма такива каквито сте, с вашите слабости, с вашите лимити. Oui, parce que c'est surtout la blessure de rejet qui est derrière tout ça, qui nous fait... Защото раната от отхвърлянето е зад всичко това. Qui nous arrête de nous aimer, de nous accepter tel que nous sommes. Именно тя ни пречи на това да се приемем такива каквито сме. C'est bien, mais ça pourrait toujours être mieux. Добре, ама можеше и по-добре. Alors quand je parlais que apprendre à écouter nos limites, c'est ça, écouter nos limites du moment. Когато говорех, нали, за това да се послушаме в лимитите си там, докъдето, нали, ни стигат възможностите, много е важно. Quand vous vous trompez, c'est qu'à ce moment-là, vous vous êtes trompé. Ça ne veut pas dire que vous êtes un échec, que когато vous нещо êtes pas сте bon. сбъркали, това не означава, че настъпил край на света и вие сте неспособни. Просто да го отчетете като не сме се справили и продължаваме напред. C'est comme quand on a sorti les tableaux hier matin pour les mettre. Искра, tu sais, il y a une erreur. Като, например, дава за пример мен, тъй като аз правих превода на тези двете табла плюс документите ви и съответно аз също нося раната на несправедливостта и зад нея знам, че е отхвърлянето. В момента, в който погледнах, видях, че е разпринтено и тук липсва независима, безусловна любота, ръководена от любота. Липсва В-то. И викам, и там има интензивност. Est-ce qu'il y en a ici que ça a dérangé, qu'il y a des erreurs? Има ли някой, който ги е видял тези грешки? Moi, je faisais la même chose quand je faisais des ateliers, puis l'animateur écrivait, puis il faisait une faute. Il a fait des fautes. И аз самата, когато започвах ателиетата и, нали, някой, нали, пишеше и аз, тук има грешка.
Oh, ça me dérangeait. Ça, Това ме дразнеше. Mais tu vois, j'avais oublié que c'était pas un examen, un atelier de bon français que je prenais. C'était un atelier sur d'autres choses. Забравях, че това не е някакво ателие, е организирано с цел да се доказва някакъв перфектен френски, а че то е свързано с нещо друго. Целта е нещо друго. Donc, ça va toujours nous arriver. Ça fait partie d'être humain. И такива неща могат да ни се случат и това е част от факта, че ние сме ни човешки същества. C'est impossible de ne jamais faire une erreur ou de ne jamais oublier quelque chose. C'est impossible. Няма как да на някой да не се случи да направи грешка и да е изряден напълно. Vous êtes des irréalistes. Трябва да сме реалисти. Parce que quand on est perfectionniste, защото когато сме перфекционисти, il faut vraiment faire attention parce qu'être perfectionniste, трябва наистина много да внимаваме. C'est un talent, c'est quelque chose qui est très utile. Защото наистина перфекционизма сам по себе си е някакъв талант, нещо, което е много хубаво. Comme moi, si j'étais pas perfectionniste, on pourrait pas avoir des ateliers qui fonctionnent bien. Защото ако аз не бях перфекционист, нали, нямаше да мога да организирам ателиета, които се осъществяват много добре. Mais le perfectionniste qui se donne pas le droit de faire une erreur, c'est un perfectionniste idéaliste. И така, перфекционист, който не си позволява да направи една грешка, дори една грешка да допусне, той се води perfectionniste idéaliste. Puis quand on se crée un idéal de quelque chose, ça c'est l'ego qui fait ça. И когато той си изгражда някакъв идеал, нали, за нещо, създава си идеал за нещо, това е пак гласа на егото. Si vous allez voir dans le dictionnaire, l'opposé du mot idéal, c'est la réalité. Ако погледнем в дикционер, в речник, в който имаме думичката перфекционист и всъщност обратното, как се нарича, омоним или беше? Омонима е réaliste. Anonyme est réaliste. Alors, on veut être un perfectionniste réaliste et non idéaliste. Тоест, хубав е този перфекционизъм, който е перфекционист-реалист, а не този, който е перфекционист-идеалист. Quand on fait une erreur, on dit, bon, ben, il y a une erreur. И Personne когато va направим mourir, грешка, c'est pas fait du monde. Направили сме грешка, никой няма да умре, са част от нещата е. Parce que 9 fois sur 10, les erreurs pour lesquelles on se tape sur la tête n'ont même pas une conséquence importante. Много често ще забележите, че 9 пъти от 10 грешките, които правиме, те са някакви незначителни и няма никакъв смисъл, нали, да си трошиме главата. Qu'il y ait 2 erreurs ici, ces tableaux, en quoi ça dérange notre vie? Hein? Вика, ако тези грешки тук, ако има една или две грешчици, с какво това толкова ще ни обърка живота? Moi, je sais que quand j'étais 8 ans entre les deux maris, les deux conjoints. 8 години между първия и втория съпруг. Alors, je m'étais fait une liste de monsieur parfait, le monsieur que je voulais attirer dans ma vie. Бях си направила списък с качества, които следващият ми мъж трябва да има. Y en a-t-il d'autres qui ont déjà fait ça ici? Има ли някой, който е правил такъв списък? Alors, là, j'avais toute ma liste, hein. Il ronflait pas, il y avait toutes ses dents. Да не хърка, да има всичките зъби. Et fait que là, je rencontrais des messieurs, mais il n'y avait même pas la moitié de ma liste. Hein. Срещах, нали, някакви господа, но... Alors, un jour, je rencontre Jacques, mon mari actuel. Един ден, нали, срещнах Жак, сегашния ми съпруг. Et lui n'avait pas la moitié de ma liste non plus. Той не се вписваше дори на половината от качествата в моя лист. Il était, parce que je l'ai rencontré en allant danser avec une amie, puis quand il m'a pris dans ses bras pour danser, дискотека, нали, в която танцувахме с една моя приятелка. И когато той ме прегърна, je me suis dit, est-ce qu'il est confortable. И тогава си каза, колко ми е приятно и уютно в неговата прегръдка. Donc,
Il était gentil, confortable, il faisait Беше bien l'amour. Беше мил, беше готин, добре правеше любов. Mais comme il y avait pas la moitié de ma liste, je me disais, ben, je vais continuer à le fréquenter en attendant Monsieur Parfait. Но си казаха, не се вписва, няма половината от нещата, които съм изброила, нали, в списъка, но все пак, докато срещна перфектния мъж, си излизам с него. Alors, voyez, si j'avais continué à entretenir ce genre de perfectionniste-là, и ако продължавах, нали, да упорствам, нали, с този перфектен начин, по който исках да срещна перфектния мъж, j'aurais jamais eu une relation continue. Нямаше да имам никога една постоянна връзка. Alors, après 2 ans que je le fréquentais, и след 2-годишна връзка с него, là, un jour, encore, douing, la lumière. Един прекрасен ден, пам, просветление. Puis je me dis, franchement, là, je suis pas réaliste. И си казаха, честно, ти въобще не си реалист. Parce que la liste que j'ai fait, là, ça me prendrait 3 hommes pour avoir complété la liste. Защото този лист с всичките изброени неща, за да бъде осъществен, сигурно 3 години ще ми е необходимо. Donc, je me suis pas prête pour avoir 3 hommes dans ma vie. Не съм готова, нали, да загубя още 3 години. Beaucoup de travail avoir 3 conjoints, hein? Много работа, нали, за да имам още цели 3 партньора. Donc, j'ai décidé que c'était avec lui que je voulais m'engager, que je voulais apprendre à aimer d'une façon différente avec mon premier couple. Това е, вземам решение, ще се отдам на тази връзка и искам с него да се науча всичките тези неща, да обичам истински. Et dès l'instant où je me suis engagée, moi, avec cet homme-là, j'ai commencé à le découvrir davantage, à trouver d'autres choses que j'aimais beaucoup. И в момента, в който това си го казах, но много така дълбинно и искрено, че искам да се ангажирам с него, че искам да се инвестирам в тази връзка, започнаха да ми се случват наистина много хубави неща. Parce qu'avant, j'étais trop occupée à voir ce qu'il n'avait pas. Защото преди да започна връзка с него, бях заета да си мисля по-скоро върху нещата, които ги няма и ми липсват. Ça m'empêchait de voir toutes les belles qualités qu'il avait. И всъщност ми пречеха тези неща да виждам всичките негови хубави качества. Alors, après 36 ans, il est toujours mon mari. И след 30 години той все още е мой съпруг. Donc, s'il vous plaît, commencez à vous dire merci, puis reconnaissez vos talents, vos je suis. Много ви моля, започнете още от сега да благодарите на себе си, да бъдете признателни и благодарни за талантите, които имате, за хубавите качества.